Така, ето как сме направили опитната постановка. Айде, давайте! Стане долу, чакай малко. А другата кука да го закачим. Той почти излезе, бе. Дай да го закачим на другата кука, че ще го дърпам насам. Дръпни го още малко, е. Нищо му няма. Дай закачим на другата. Това е моят там. Да се сложи на другата кука, че Две имаш. Ага. Да. Защото му е имал просто да се хвърли долу. ще го сменям за Форестър. Само горски е за тебе, горски. Или една трибека, а? Данчо купи си Allroad. Оп! Не ще да штракне долу. Не сте, защото да дебело ход. Ага. Усти го просто е така и... Няма да ще. Няма. Не ще да штракне, давай, лекичко. Спрей малко волана. Изправи волана. А ти нямаш ли демултипликатора? Да. Значи да те дръпна аз с моята, аз имам. Къде да го дам волана? Изправи го, надясно. Не. На другата посока. Другото дясно. Хоп, стига. Още малко. Още малко, да. Стига опопа. Тя озарен ни върти ли, бе? Озарен ни дърпа ли? Я да. И двете въртят лекичко. Чакай. Какво стана, бе? Давай. Давай. Айде, давай. Стига. Легнай. Да, определено е легнал.